Какво става, хора? За вас предава директно Сивия Козел и днес ще ви уча как да сте винаги на 9 години, докато играя игрите на Google, защото съм африканец. А, Трябва да знаете, че изобщо не е нужно да сте на 9 години, за да сте на 9 години. Просто трябва да научите да правите много добре някои неща и това наистина е постижимо. Първото нещо, много важно, това е ключово. Ако искате да сте на 9 години, задължително трябва много да мразите Джастин Бибър и още там няколко други известни личности, ама него трябва да го мразите много. В момента, в който спрете да го мразите, вече сте навършили 10 години и необратимо. Не знаете точно защо го мразите, обаче определено трябва да кажете, че е гей. Със сигурност това. Ако не кажете, че е гей, няма как. Не знам. Следващото, втора стъпка, това също е много важно. Трябва задължително да си изберете един от Меси и Роналдо. Даже да не знаете никакви други футболисти, даже не знаете за кой отбор играят всъщност, трябва да си изберете Меси и Роналдо и реално да сте фен на единия. Не сте фен на единия, но трябва да претендирате, че сте фен на единия. И когато някой каже нещо за футбол, примерно да кажем вие поддържате Меси, веднага казвате как Меси е най-добрият футболист на света, как Роналдо е гей, кура му е 4 см, циганин е, не знам, как крайно силно се надявате да фане рак, ебола, спин, сифилис, малария, кучкатения, свински грип, не знам, всичко, как изобщо не е добър футболист, не може да играе футбол и вие ще го биете на една врата, ако че сте към 104 кг. Това е много важно. Не е задължително да знаете, например, в кой отбор играе Меси или друг футболист, но тези двамата трябва да ги знаете, трябва да разбирате страшно много от футбол. Третата стъпка също е и без нея можете да минете, обаче помага, наистина помага. Трябва много да играете Майнкрафт. Трябва Майнкрафт реално да е истинския ви живот. Трябва... Не, Майнкрафт просто е много важно. Други игри не са нужни, обаче ако играете Майнкрафт, както знаете, сте страхопълен геймър, много игрите са ви живота, можете да биете всеки на Майнкрафт, вие сте много добри на Майнкрафт. Тя изисква много талант, различни умения, като мислене, интелигентност, бързина на движение на мишката, не знам, както и да е, много важна част от Майнкрафт. След това минаваме вече към четвъртата стъпка, която е да пиете много Red Bull. Въпреки че на тази възраст Red Bull е много гаден, като се носите на 11 и пиете, не знам, Дева спря микрофона. Исках да кажа като 11 годишен, който пие водка, но седна. Това е за Red Bull, много важен. Трябва да покажете, че сте много здрав, силен. Така минаваме към, може би, най-важната стъпка. Това е, не знам, това или да мразите Justin Bieber. Това са двете най-важни стъпки. Задължително трябва да ебете много майки. Трябва да ебете поне по 3 майки на ден. Трябва да ебете майките на хората в Фейсбук, на някакви 20 годишни, 30 годишни, ако всъщност той вие може да сте на тази възраст, пак може да сте на 9, нали, това не пречи. Обаче трябва да бете майките на някакви нацепени батки, на някакви известни личности, трябва да им бете майките всеки ден, много. Това е много важно, защото всеки 9 годишни ебе доста солидно количество майки, разбира се. Не е нужно наистина да занимавате с други момичета, важното е да имате майките. Следващата стъпка, хубаво е, ако искате да сте на 9 години, често да споменавате как силно се надявате училището ви да се запали или да изгори, как вие бихте го запалили или го изгорили, как се надявате Ислямска държава да го направи следващия си приоритет, следващата цел.
Въпреки че би трябвало да ви е ясно, че това като се случи ще ви преместят в съседното училище. Но все пак да мразите училището си е много важна част от това да сте на 9 години, определено. И така, следващото, а, разбира се, когато вие сте на 9 години, хубаво да ходите с други 9 годишни. Не, че някой друг ще иска да контактува с вас, но трябва да си намерите компания от други хора, които си поставили за цел, също като вас, да нямат навършени 10 години. Последната стъпка за обучението за 9 годишни е да слушате много метал, особено ако сте момче, въпреки че изобщо не ви харесва и тъпата музика. Трябва да слушате много метал, също така трябва да си обреждате солидно мозъка, като непрекъснато си бутате главата напред и назад. Понеже това видео става много кратко, ще добавя освен обучение за 9 години, за да ви образовам още повече. Също така ще добавя обучение за 44 годишни. Сега ви представям две напълно различни възрасти, също като за 9 години, за да сте на 44 години, много можете да сте, ако искате, на 11 години, например, можете да сте на 16 години, можете на 21 години, можете да на 32 години, можете на 4 години. Винаги може реално да сте на 44 години и аз ще ви оформя точно както до сега в няколко лесни стъпки как сте на 40, как да бъдете на 44 години. Тъй като сигурно следващото видео ще е след 2 месеца, това ще е към 10 минути, не знам, може няма значение, да кажем, че ще бъде утре, няма да е утре и добре, започвам с стъпките за 44 годишни. Съвет номер 1 е, че трябва много често да си почивате. Почивките са много важни за тази възраст. Първо, веднага след като се събудите, още преди да се станете, първото нещо, което трябва да направите е да си починете от изморителния сън. След това, като станете малко и се раздвижите, трябва да си починете отново, за да се приготвите за дългия ден. След което може да излезете малко навънка или да седнете да гледате телевизия, няма значение. 44 годишните също трябва да гледате доста телевизия, главно БНТ. След това трябва да си починете. Когато свършите нещо и по средата му, всъщност когато започнете да вършите нещо, по средата му трябва да спрете за малко да си починете. После трябва да го довършите и да си починете малко. Хубава почивка, може би час и половина, няма да е лоша. През това време е много добре никой да не ви притеснява. След това, преди, например, и дори преди да спите, трябва да си починете. Когато си легнете, преди да заспите, първо трябва да отделите малко време да си починете и чак тогава да заспите. Следващата стъпка е, ако имате, например, приятел, който е роден една година след вас, няма казвам година по-малко от вас, защото вие, как до сега обяснявам, можете да сте на колкото искате години, реално. Но ако имате приятел роден година след вас, трябва доста често да му напомняте, че е по-малък, че се занимава с глупости, че нещата, с които занимава, са като на 15 годишен, въпреки че вие сте на 14 години, в смисъл родени сте през 2002 година, че сте на 4 години, затова няма какво толкова да казвам. Следващата стъпка е доста да ви боли гърба. Трябва често да ви боли гърба, това е защото сте на 44 години, не е, например, защото, да кажем, почивате по цял ден и реално не правите нищо, което да ви раздвижва гърба. Следващата стъпка е всичко, което е ново, за вас да е пълен булшит. Всичко, което е измислено след 2014 година, трябва да е напълно неизползваемо и глупаво и ненужно. И последната стъпка, тя вече споменах, трябва задължително да гледате БНТ, въпреки че реално не гледате нищо по БНТ, трябва телевизорът да е включен докато си почивате на първа програма. Трябва да я сменяте, може би само когато има мачове, за да пуснете, не знам, програма, в която дават предавания за съдебната система в България. Трябва да сте доста заинтересувани от политика, въпреки че нямате никаква връзка с политиката.
не познавате никой свързан с политиката и не оказвате никакво влияние в политиката, трябва да разбирате всичко от политиката, да знаете имената на доста политици, да имате твърди политически убеждения. Това е за 44 годишните. Сега ще си довърша играта на Higher Lower и ще приключа видеото. Искам да стане малко по-дълго между другото. На колко съм вече? Съм на 23, както виждате. Рекорда ми е 30. 20... не, също тук съм на 4, разбира се. Рекорда ми е 30 по принцип, откакто съм играл винаги, сега бърках на 4. Франц Бекенбауер или Андреа Гаси. Бекенбауер е много по-известен. Добре. Сигурно, защото е стар. Кралица Мохамед Али, защото наскоро умряше, има много. Да, точно така. Джереми Корбин. Но даже не съм го чувал. 450 хиляди. Бърнат и 70 хиляди, това също съм го чувал. Бахрейн все пак е държава, поне 200 хиляди си има. Empire State Building е от най-известните сгради, така че е повече. Добре, 550 хиляди. Това е филм, ама не мисля да има много. Добре, ще приключа за малко с Higher Lower и последно само ще изиграя една игра на Google Feud. И приключвам вече видеото, което става доста дълго. Google Search. Map, Translate, down. Доста съм бавен. Защо хората харесват? Та категория people доста често е трудна. Между другото. Доналд Тръмп. Не. Аниме, Кетс, Бир, можеш да се да за аниме, не знам. Music, Game of Thrones, това трябваше да сета. League of Legends трябваше да ги има тука. Роналд Рейган. Добре. Реално не знам друг човек, който се казва Роналд Смит. Това доста често използвам име. Роналд Гей. Роналд Рейган е гей. Има доста с Роналд Рейган, правилно бех за последното. Могат ли кучетата да се научат да плуват? Добре, ето едно. Ходят? Не. Говорят? Добре. Тук съм добре. Познах две почни игра, летят. Друго. Drive, read, smile, Google Feud. Use the toilet, wing. Добре, връщаме се отново на Culture. Коди Cheese, това съм го срещал преди. Stupid имаше. Great. Коди Cheese, Great. Май имаше Waste of Time. Добре. Какво ли? Аз съм го играл, обаче не мога да се нищо. Hard, not for everyone, bullshit, not worth it. Добре. Отново на people, how to draw. Това трябва да е лесно. House. Dog. Написах ли house грешно, май пропуснах луто. Не съм сигурен фиш. Какво се рисува много често? Flower. Добре. Познах 3 от първите 4. Крайно съм доволен от моето постижение. Person. Добре, познах следното.
вече съм на 60 000. Драган... Добре. Питър Грифин. Това е седмия. Не знам много малко се казва Питър. Питър Шилтън. Не. Тук много малко футболисти има. Не знам защо, ама не търсят старите футболисти. Питър Крауч. Него го няма. Не знам друг Питър. Да кажем... Смит. Питър... Питър Пан можеше да се сети. Сега за мисля може да напише Питър Паркър. Добре, айде. Последна игра. Do Cats and Dogs Swim. Не. Talk. Hate each other. Добре. Ето едно. Talk to each other. Добре, това е всичко от днешното видео. Надявам се да го изкарам поне 10 минути, защото и следващото идва след 3 месеца.